кое е онова предаване, в което може да се говорят задълбочено, свободно, интересно и от време на време да се казват и някои не толкова точни неща, след което хората са принудени да се извиняват и го правят. Това е почти невероятно и много рядко се среща в така нареченото обществено пространство. Този път аз започнах да обявявам, че предаването е свободна зона, защото уважаемия господин Коритаров е с пълна уста и когато... Заради бисквитки. Бисквитки, вие четете от време на време и като си отворите телефоните и робичката във Фейсбук, бисквитки, бисквитки. Се намерите куки. В буквалния смисъл ги приех бисквитките. Сега като ми говори за куки, ще трябва и кукички. А то било куки. Хайде сега, понеже вие сте младо поколение, особено ти си много младо поколение, да. Предлагам една песен от моето поколение и как понякога се чувстват някои хора от по-възрастните, по-старите и вече улегнали хора. Моля, песничката на Иво. Песента ми по... И въпреки всичко ще дишам в дебелите им вратове. Нека знаят как мирише пота на уморените коне. А после по клиничната пътека, където всеки ходи самичък, ще срещна оня лекар, който лекува всичко, и ще му кажа не пара пара рам, и ще му кажа не пара пара рам, рап пара рара рам пара рара рам. Парарарам, рапа парарарарам, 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 пам пам. Ще му кажа, докторе, или както там те наричат, имам да си доубивам, имам да си доубичам. И ще му кажа, докторе, много съжалявам, но имам да си довземам, имам да си додавам. Рапа парарара, рарам, парарара, рапа парарарам. Рапа парарара, рарам, парарара, рапа парарара, рапа пам. А уморените коне ще тръгнат през реката и един от тях поне ще доплува оттатък. И ако остане само подкова от табуна, хвърли... Браво, бе! Било страхотно! Има... Текста на Георги Джагаров ли? Не, Георги Джагаров познай от три пъти на кое. На един непризнат творец. Текста... Искам да ти кажа, че текстът е страхотно готин. Браво! Благодаря, познате. Наистина, аз в обичайния си стил, когато не ям бисквитки, се шегувам за Сиво, защото това означава, когато не ям бисквитки, че преди това съм се натъпкал с бисквитки, добре ми е, в добро настроение съм и се шегувам. Но текстът е хубав. Това сега последното шега ли е? Естествено, че е много точи. Но в интерес на истината... Ето такъв тип текстове и мелодизиране и пеене, това прави нещо много необичайно като продукт. Това привлича внимание и това кара хората да се замислят. Това не е в съвременния стил. Тук ще се отбием от основната тема, но се сетих нещо много забавно. Аз веднъж работех с млади, много млади, много яки хора, които имаха, хай да не кажем неонацистки, но някакви такива забежки. Те непрекъснато слушаха рап, макар че е негърска музика. И аз веднъж много ги стреснах
с една песен, която измислих и импровизирах. И сега ще импровизирах тук, и ако дадеш ритъма е следния. В тъги, в неволи, младост минува, душа се ядно в жили вълнува. Погледът мрачен, умът не види добро ли, зло ли насреща иде. И те си казаха, ма страхотен раб, кой го е измислил този раб? Супер, супер. Става въпрос за взаимодействието между поколенията. Нашето поколение, когато трябва да даваме отчет, макар че никой не ни го иска, извинявай, че те вкарвам в това поколение. Ти си в много кое поколение? В нашето, да. Ти си много по-млад и не ги знаеш тия работи. Аз съм с около 30 години по-млад от тебе. Така и затова ти още не си принуден да даваш отчет, но аз мога да кажа нашето поколение. А ти пред кого го даваш? Пред най-висшия съдебен орган ми и правосъден орган. Филча. Ох, Боже мой, поетично мисли, поетично. Съвестта. Това е стар спор между апостол Павел и апостол Петър. Дали делата определят... Демек между Борисов и Цветанов. Между тях спор е на друго ниво и по друг той повод. Той приключи, то спор няма. Да. Та, нашото не е приключил. Щях да кажа Мили Коритаров. Не е приключил. Не е, не е приключил. Тук много бъркаш, ама хай да не навлизаме в тия страшни дъби. Кой ще спечели, апостол Петър или апостол Павел? Или ти говори за онзи спор? Не, говоря за другия спор, който според мен те първо ще започне, защото такива са нашите балкански, български нрави, за добро или за лошо, но говорих за отчета на поколенията, да. Ние казваме. Ние направихме България с демократични институции, недоизпипани, недооформени, но го направихме. Направихме демократична държава, не съвсем демократична държава, но я направихме. Ние вкарахме България, много важно нещо, и в Европейския съюз, и в НАТО. Това е нашия отчет. Това, което се опасявам, че поколението, което идва, ще затрие тези огромни достижения на България, за съжаление, защото когато се отчита един период на прехода или преди прехода, кой знае защо? Тези, които правят анализ, т.е. разбор, всичките тези журналисти, политолози, антрополози, социолози и политици не правят 4-5 задължителни неща. Това са критериите, по които се оценява един период, те са много простички. Икономически растеж, работна заплата, минимална, средна, пенсия, безработица. Това са задължителните критерии, при които се оценява един период и се вижда, че от 2000-та година, не, дори за пръв път България бележи икономически растет, растеж 1998 година. Преди това, става просто от новия период, преди това по времето на Жан Виденов и на Беров съименника, имаме отрицателен икономически растеж. И от тогава до сега ние имаме непрекъснат икономически растеж с една малка пауза между 2008 и 2011. Не пропускай 69-та, 70-та, 70-та. Значи 69-та и 70-та година, това са годините на финансовия фалит на България, за което не се говори. Както в новите учебници не се споменава за мораториума върху плащанията, който беше обявен, ако не се разреши, 1990 година ли беше? Да. Който също означава пълен финансов крах на системата. Тоест на социалистическата система, явно тези, които правят учебниците, въобще не знаят какво е мораториум върху плащанията и за... Това е все пак нов период, тук малко, как да ти кажа. Учебник по история означава история. Сега това още не знам дали е история, мораториума, 90-та година. Когато... Дали е предмет на изучаване на историята? Това е показател, че една система дългогодишна, която е трябвала 45 години, е стигнала до пълен финансов крах. И те, ако не знаят това, те как... Да го знаят? Ами нали са преподаватели, професори? Има една професорка Искра Баева, която е участвала в съставянето на тези учебници, която ги защитава. Явно тя също не знае. Професорка, знаеш ли каква е била
94-5 година. Не знам. Член на изпълнителното бюро на БСП, политбюро, както е. Е, добре, това обяснява всичко. Горе, беше от екипа на Жан Виденов. Това обяснява нещата. А как сега си обясняваме обстоятелството, че председателите на двете големи водещи партии в България са почитатели на Тодор Живков? Имаш предвид на БСП и на ДПС ли? Защото на ГЕРБ няма как да е почитател на Тодор Живков, защото е дясна партия. Кой беше построил две Българии? Тодор Живков построил две Българии. Кой го беше казал? Бе, така както ми звучи, трябва да го е казал Таско Ерменков. Добре, и в България, и от тук е липса на разум, липса на обективна преценка, липса на обективен поглед, който може би се дължи на обстоятелството, че в България напълно се подценява науката. Науката. Да, нещо много основно. В България няма нито едно предаване за наука, като има някакви... Хайде да направим поне 15 минути за наука. Хайде да направим и започвам веднага. Може ли? Може. Напред, супер, науката е слънце. Напред, науката е слънце. Сега. Ще започне малко скучно, но после става интересно. Когато се сблъскат два протона с огромна скорост, така, се изследват елементарните частици. Оле-ле. Които са в основата на не на най-съвременната технология, а на най-съвременната наука, защото това е механика на частиците, които се намират вътре в, дори не в атома, протони, електрони и неутрони, а вътре в самите протони и неутрони, и които са в основата на съвременната наука, на най-челните, както се казваше, достижения на съвременната наука. За да могат да се сблъскат два протона, са необходимо огромно ускорение. Огромното ускорение се постига чрез... Куландър. Не е куландър. Как се казва? Кажи го, ускорител на елементарен колайдър. Големия адронен колайдър в... Колайдър. В ЦЕРН, това е ускорение. Ама наистина в България има нужда от малко наука, поне не може кола... Какво го казвам? Куландрене, от куландър. Ускорител на елементарни частици. Той трябва да е дълъг, за да могат да се ускорят тези частици, този в ЦЕРН. Това е големия андронен колайдер. Извинявай, видях един афиш и пише отдолу, размерът няма значение. Така че колайдера може и да не е дълъг. В случая размерът има значение, защото този в ЦЕРН е 27 км, китайците се заканиха да направят един от 50, дори от 100 км, а може би ще успеят да го направят. В Дубна говореха, че 2018, това Дубна някъде под Москва, 2018-2019 година ще направят някакъв още по-голям от ЦЕРН ускорител. Нищо не се чу за него. Има един ускорител в Сибир, но и за него нищо не се чу. Тук е един Прихтиман, има, аз съм чул. Прихтиман, може би, те първо ще се прави. И тук достигам до същината на смехорията. Когато един човек каже, че е готов да направи малък, мини адронен колайдер, малък мини ускорител, той се едно казва, аз съм готовен да направя малка самолетна писта, но от малка самолетна писта самолетите не могат да излитат. Това е смешно и дори е по-смешно от този прочут израз. Ще направиме сега, правим полупроводници, до година цели проводници. Имам предвид изявлението на уважаемия президент на Република България, който каза, че с помощта на всички балкански страни той може да направи на Балканите малък адронен колайдер. Ама защо не се смееш сега? Защо? И така реагират 99.2 от населението на Балканите. Като им кажеш малък андронен колайдер. Всички. Те си казват, ами добре бе, малък андронен колайдер звучи много добре. Що па да не го направим? Защото е смешно. Целият свят иска да прави голям андронен колайдер. Ние ще направим малък андронен колайдер. Ама чакай, заради това, че е казал малък или заради това, че е казал андронен? Заради това, че е казал малък, разбираш, и това е като полупроводници и цели проводници. Тоест, иначе андронен колайдер може да си направи. Значи не го обясних добре. Не, за да могат да се сблъскат протоните с необходимата скорост, е необходима много голяма дължина на ускорителя. Малък ускорител няма да постигне нищо.
Това е като излитането от самолетната писта. А то, виж, ако... има самолети, които могат без засилка да излитат. Да, да, само че ние нямаме и... такива самолети. Такива самолети ние нямаме. Ще си направим. То малкият андронен колайдер е само началото на... Като си направим, като станем водеща научна нация, тогава ще си... Но ми звучи добре. Това е като малка сюита или малък струнен... Това е квартет. Малък андронен колайдер. Малка нощна музика. Така ще започваме. Това е като малка нощна музика. Започва предаването Свободна зона, в началото един малък андронен колайдер. Малка нощна музика. Лошото е, че както ти каза, повечето хора го възприемат като нещо, което звучи добре, а това звучи смехотворно, смешно, весело, но може да бъде и ужасно. Защото това минава, айде, човек там казал една глупост, голяма работа, всичко това си заминава. Но я си представи, че той си повярва. И си казвам, нищо пък да не го направим. Ние събираме 2-3 милиарда, македонците, понеже и те са неопитни, и те дават 3-4 милиарда, или да, айде, или 500 не. Милиона. Сърбите, понеже те са по-интелигентни. Поне си казват, айде, само Европа ли пък ще има, айде си направи един миним и съберем тия пари и започнем да строим малък дронен колайдер. От тук нататък тая смехория... Това света отива на зле. Не, от тук нататък ние ще бъдем палячовците на света. Защо? И стига сега, да на мене толкова ми хареса малък дронен колайдер. Това звучи загадъчно, привлекателно. Много по-привлекателно, отколкото АЕЦ Белене. АЕЦ Белене звучи грубо, рязко и по-комунистически, докато малък андронен колайдер, тук е вложена поезия, мистика, намигване, класика. А ти как го разби, напухи, прави го направи. Защо си трябва да го прави? А кой да го направи? Да, добре, значи, дай тогава. Трябва да се върши и мръсната работа и се връщаме към обстоятелството, че България, която трябва да има някакви приоритети. А чак сега партии, които получават само по един лев субсидия по новия закон, ще бъдат ли в състояние да организират полемика за разликата между малък и голям андронен колайдер? Тази полемика тяха не я интересува, но те биха могли да образуват полемика за националните идеали и националните приоритети. Сред които обаче какво влиза? Точно тук навлизаме във връзката, в същината на нещата. Защото много често се говори за национални идеал и аз мислех какъв може да бъде той и го измислих. Искам сега да помогна на партиите, които са изпаднали в несъстоятелност, защото вече нямат пари. Нямат и идеи. Уважаеми партии, извадете си химикалките и записвачките и записвайте. Националният идеал на България трябва да бъде добруването на хората. Хората трябва да бъдат добре, да живеят охолно. Това е националният идеал според мен. Когато в България хората живеят добре, аз дори не казвам българите, но когато в България хората живеят добре, всички ще искат да бъдат българи, тогава те ще се гореят, че са българи, а не когато от очите на Самуил се пускат искри. Те няма да се гордеят, че са българи, а ще се гордеят, че живеят в България. Не, те ще се гордеят, когато те имат пари. Когато живеят добре, когато, примерно, се срещат с други хора и не си броят стотинките, когато, примерно, шофьорите не са принудени да спят в кабинките си, отиват по хотелите и черпят колегата си. За идеите на Макрон. Това е идеята за националния идеал, който трябва да бъде българите и хората в България да живеят добре. Това трябва да бъде основният български стремеж. Това трябва да бъде основният дискурс. Изобщо не си прозорлив. Не съм ли? Абе, ти не разбираш ли, че ако българите заживеят много добре, партиите ще се обезсмислят и хората няма да гласуват. Ами разбира се, ние живеем добре, айде сега махайте се от тук, не можем да ви гледаме, не искаме да гласуваме за вас. И без това живеем добре. Не, точно. Българите трябва да живеят много зле,
Не. За да точно могат партиите да им казват, ще направим така, че да живеете малко не по-добре. Точно, точно обратното. Когато те живеят зле, в България така се получи, че почват да мислят кой е виновен. И те не си казват виновна е, да кажем, нашата неспособност да се справяме, нашата глупост, необразованост, неумението ни да... И всички казват, виновни са партиите. Това... Не са виновни партиите, виновна е тройната коалиция, а 10 години по-рано е виновен Жан Виденов. А когато... Ти това не го ли знаеш? Това го знаех, но всичко това, всичко това вече се преиначи под формата, че за, ако има нещо лошо в България, затова са виновни партиите, което не е вярно, но по стара традиция, още от преди 9 септември, ние имаме една склонност да вървим не към демократизиране на обществото, а към обратното, към унищожаване на вече завоювани демократични ценности. Така е, да припомня само, че нашата Търновска конституция е суспендирана около 2-3 години след създаването. И от тук нататък стигаме до забрана на партиите, при това беше коя 34 или 36 година. Абе, Иво, фашизъм имало ли е? Не е имало, разбира се. Бе, кога разбра, че не е имало? Нали те учиха, че е имало на времето? Аз още тогава подозирах, че лъжат някъде от... да не казвам точно от коя година и започвам внимателно да следя всичко, защо? Което ми се говори. Махат ми, трябвало да сва... Значи дават ми знак, Иво, че да. Нашият голям андронен колайдър, защото публицистичните формати са голям андронен колайдър, та големия андронен колайдър с Иво Беров приключва, благодаря му за вниманието. С това отиваме към новините, където сигурно ще има пряко включване или непряко включване, или каквото и да е включване, ще разберем. Бойко Борисов трябва.